Да, почна ли наново? Да. Добре. Да, вече два ката. Нищо. Добре, моя командир е... Чай, пак начало. Клинкът. Край на рекламата. Край на рекламата. Това ще е много дълга сесия, момчета. Виж, българския не ми е първия език. Френски, нали? Сагрефар е lanciado de la tribu Sakura, busca en tuta библиотека. Аз закараш така заказва. Смисъл, una carta di tierra basica, ponesca carta en el campo de batalla, girada o liga barada. Добре. Без такива неща, ако изтегля моя Sakura трета. Твой ли не е френски? Не, На испански. моя на китайски. О, слушай, Sakura трек елдер, Много кафе да ме. Бяло. Те, ако сме готови, дай знак. Ти си водещия. След 10 годишно прекъсване, командирски сблъсък отново се завръща в ефир. Аз съм Илян Иванов, а Йордан Рашков, двукратният шампион Даниел Пенков. И кой си ти и за какво се бориш? Здравейте, аз съм ново лице, заместник другия, защото беше много проблематичен. Казвам се Валентин. Тук съм... И съм тук. Какво е? Така, да. Моят командир е Диса Дареслес. Тя е командир, който съпортва Лургойв архетайпа в Magic. Това са едни големи изроди, които Power of Toughness е базиран на картите в гробищата. Като цяло е beat down deck, Диса има ефект, дето самва токени като набия демидж на плеер. И също така е по комбо дек. Когато милна или дискардна Лургойв, тя може директно да го сложи на полето, без да му плащам коста. Аз съм Йордан Рашков и днес ще играя Queen Маркеса. Героинята е вдъхновена, или с целия сет е вдъхновен от Игра на тронове. Идеята и стратегията на тестето е да въведе в играта механиката монарх. Това означава, че от момента, в който тя стъпи на полето, аз ставам монарха. Този, който е монарха, тегли в края на хора една допълнителна карта и тази титла монарх може да бъде предавана на другите играчи, ако някой ме набие демидж. Или ако Илян ме набие някакъв демидж, той става монарха и той ще тегли в края на неговия ход още една допълнителна карта. Това стимулира останалите играчи да нападат дори коалиционните си партньори, за да могат да вземат монарха от тях и в края на техния ход да си теглят по една допълнителна карта. Хубавото на тестето е, че разваля коалиции, разваля партньорства и не позволява такива дългосрочни коалиционни споразумения. Никакви сделки. Да. Аз съм Даниел и се чувствах коледно, затова играя Miss Bumbleflower. Идеята на дека е, че всеки път, когато аз играя карта, подарявам на един от опонентите ми карта и за този голям жест аз получавам едно каунтър върху някой от моите кричери и му давам flying до края на хода, което значи, че той е много по-труден за блокване. Ако аз подаря на някой от опонентите ми 2 карти, аз също получавам 2 карти. Главната идея на тестето е да сложа изключително много едно каунтър на кричър, да го направя голям и да го седна по най-добрия човек на масата, който също ми е голям приятел, защото съм му дал много карти. Правя нещо като обратното на Queen Маркеса, аз правя много сделки, давам много пари под масата, за което се опитвам да изляза най-отгоре. Добре. Аз съм Илян Иванов. Моя командир е Гишат Сън Саватар. Това е първият командир, който съм се билднал сам. Помня вече преди колко години, като излезе Ixalan Walker. Тогава за първи път динозавър се появи като Creature Type в Magic. Аз от малък харесвам динозавър, затова логично веднага се направих този командир. Идеята на дека е много проста. Искаш да го изкараш възможно най-бързо на полето, да направиш демидж по друг играч и в тази зависимост с колко демидж се направил, биеш толкова карти отгоре на тестето и всички динозаври от тях влизат директно на полето. И оттам общо взето печелиш играта. Като малък искал ли си да станеш палеонтолог? Не. Като малък искаш ли да станеш динозавър? Ето е интересна динозаврите. Добре, хвърляме зар, за да определим кой ще започне пръв. Най-големия печели, нали?
Могъщи 5. О, Нищо. 14. Шефа за контекст никога не хвърля високо. 4. Чак ще започна пръв. Само преди да започнем едно кратко обращение, тъй като ние сега днеска записваме епизода, не да е известно време, докато се обработи, аз чакам личностната пене да ми каже, че е качен. И вкъщи ще го пускам на телевизора на голям екран да го гледам. 4K, Отварям. 4K TV. Естествено, да. Отварям си една бира и сядам да го гледам. Това Иляка на здраве. Имаме ли продуктово позициониране в предаването? О, чакайте, някой нямаме цепи дека. Ще цепим. Аз ваши генерали. Всички теглят по 7 карти. Ако на някой не му хареса ръката, има право да я върне и да изтегли с една по-малко. Грубо казвам. Готови ли сме, момчета? Да. Мисля, че да. Аз сега. Командирски! Сблъсък! Така, тигна за ход. Играя Пато Франция Стритат и паса. Тегля за ход. Ще играе Evolving Wilds. Той се тапва, сакрифайсва, за да ми сърчне една бейсик земя от дека. И ще пасне. Добре. Тегля. Играя една земя и пасвам. Тегля за ход. Играя на гора и пасвам. Тигна за ход. Spectator Seating. Тази земя влиза антапната, ако имам двама или повече опоненти. Ще тапна за 2 мана. Играем от Епек Huntmaster, след че така се произнася. Той кричер казва, че динозаврите, които каствам, струват едно дженерик мана по-малко и може да се тапне, за да даде хейст на динозавър до края на хода. И пасвам. Аз ще играя един Command Tower, той ми дава, който е цвят, който има на командира. След това за едно ще играя Fairy Dream Thief. Това е 1-1 Flyer, т.е. не може да бъде блокиран от неща, които нямат Flying. Като влезе на полето, мога да сервея на едно, т.е. гледам горната карта на тестето ми. Мога или да оставя там, или да я пратя в гроба. Мамка му. Ще пратя един некро, кой е в гроба. Иска да се случи все като командира ми лезе на полето, но такъв е живота, от пасвам. Пас. Да. Тегля. Играя една... За съжаление, тапната земя и пасвам. Окей, тегля за ход. Играя още една гора. Ще играя Фарсик за 2. Това ми търси каквато и да е Plain, Silent, Swamp или Mountain карта от дека и я слага тапната. Всичко освен още една гора. И ще пасна ход. Тапам, тегля. Играя тази земя, тя като влиза тапната и като влезе ми позволява да скрая на едно, което значи може да си да горе тази карта на тестето и да реша дали да оставя отгоре или най-отдолу. Ще оставям отгоре. Това за едно бяло и Пато Францис 3 ще касна Кинджали Sunwing. Това е динозавър, който има фланк и казва, че кричерите на опонентите ми влизат тапнете на полето. Тежко. По времето на динозаврите имало ли стакс? След което ще тапна Huntmaster да даде хейст на този динозавър, който току-що влезе на полето, което му позволява да атакува още този ход и добре дошъл в командерския сблъсък. Демидж. Добре, аз ще се говоря с моя флар. Добре. За едно зелено мана ще играя един Cycle Wand. Той ще рече плащам Cycling Cost, дискардвам тая земя и мога да тегля една карта. Ще играя един Llanowar Wastes. Той може или да ми добави Colorless мана, или да ми добави зелено или черно.
Като направи това за цвета, ми бие едно демидж. Фери Дримтифа ще нападне по шефа. Не мога да блокирам, взимаме на демидж. Да. Аз? Да. Тап. Окей. Доро. Добре. Сега, Path of Ancestry ми дава едно мана от който и да е цвят от идентичността на моя командир, с други думи или черно-бяло, или червено. Когато тази мана е използвана за да касне Creature спел, който споделя Creature Type с командира или Human, скрайвам едно, това, което направи преди малко Илиан, поглеждам най-отгоре, или я запазвам там, или я мъжкам най-отдолу. Просто казвам какво прави картата, защото след малко ще използвам. Тапвам Path of Ancestry за черно, Plains за бяло, за да касна General Enforcer, който е Human Soldier и казва, че легендарните човеци, които контролирам, имат Indestructible, с други думи, неунищожими са. Тъй като съм каснал Creature, който споделя Creature Type с моя командир или Human, ще скрая на една карта. Генерал, касна генерал. Само негови хора. Между другото, това става влиза... най-отгоре. това Влиза влиза тапнато, тапнато, да. извинявам се. Сега в следващата ми стъпка ще играя една тапната земя, която на жаргонно му я казваме Bounce Land. Тя влиза тапната и когато влиза съм длъжен да върна някоя друга земя от полето в ръката. Паса. Колко си карти в ръка? 7. Окей. Окей. Антапвам, тегля си карта за ход и за 2 мана ще играя Silent Hellcreeper. Това е едно, което не може да бъде блокнато и всеки път, когато набие демидж на някой от опонентите ми, си избирам една от 3 опции. Да му сложа 2-1-1 каунтера, да изтегля карта или той да се трансформира в нещо друго. Затапа. И после ще играя за 1 мана Hardened Scales. Ако ще сложам на нещо 1-1 каунтер, слагам втори 1-1 каунтер. И ще пасна. Промоция 2 земи. Тапане. Тега. За мана ще изиграя Солник. Ще го тапна да ми даде 2 колорлес или безцветна мана. Да ползвам сайклинг ефекта на тази земя от реката, ме дискардаме и тегля карта. Че най-странният Soulring Play, дет съм виждал. След което ще играя на тапната земя. Ще мина към комбат. Господин Пенков, да демидж по вас Бива. и се приключвам хода. Тегля за ход. Ще играя един Rockfall Veil. Той се тапва, ако нямам 2 земи, за мое щастие имам, давам ми или червено или зелено. И за всичката ми мана ще играя World Shaper. Като той я нападне, милвам горните 3 карти от библиотеката ми в гроба. Библиотеката! Моля ви се. Специални поздрави за Атанас Даймекс. Да, моя герой, моя личност, към която много уважавам. И когато World Shaper умре, връщам всяка една земя от гроба ми на полето, тапна там. Пък... Като говорим за тапнато. Мамко! Всеки забрави за това. Fairy Dream Thief ще продължи... Не, чакай. Бой по Stax Player. Искам да се пазя блокера обаче. Нападам по Stax Player. Дайте генерален. Тап. Окей. Доро. Монстък. Добре, играя на земя. Сега за 4. Тази земя ми дава 2. 3. 4. Вкарвам командира в игра. Queen Marquesa. Тя има Dead Touch, Haste. Когато тя влезе на полето, аз ставам монархът. Колония Source. Това означава, че в края на моята крайна стъпка ще изтегля карта
когато някой ми направи демидж, той става монарх. Има и друг ефект. В началото на моя upkeep, ако противник е монарха, аз създавам 1/1 черен Assassin Creature токен с Death Touch и Haste. Сега, използвах цялата си налична мана, ще остана с 7 карти в ръка и тъй като съм монарха в края на хода ще трябва да изтегля една карта. И тъй като играта не ми позволява да държа повече от 7 карти в ръката, по принцип ще трябва да изхвърля една в гроба и пасвам. Пак си добре. Аз не се оплаквам, като имам карти в ръка. Тегля за ход. Изхвърлям една карта в края на хода, тъй като не трябва да имам повече от 7 карти в края. Имам 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. И забравих да дообясня още нещо. В момента имаме комбинация от две карти, които взаимно си помагат. Генерала казва, че легендарните човешки създания, които контролирам, са indestructible. А кралицата е човек и е легендарна. Затова имайте едно на ум. Добре. Аз стигам към комбат директно. Ще атакувам по тебе. То не мога. Симуа? Искам короната, искам златото. Това не мога да блокираш и ще поемеш едно задължително. Я ще си взема коронката. Битката за властта запад. Да. Той, когато набие комбат демидж, ще избера втория му ефект, да изтегля една карта и не мога да го изберам пак. Така. След комбат играя земя. За 3 ще играя Warren в the third part. Има Vigilance, тя като влезе дестройва target artifact или enchantment. Ще махна това Soul Ring, преди да дойде динозавъра при нас. На време дойде. Някой друг ход да не спестя. Какво значи Vigilance? Когато атакува не се тапва. Ама влиза тапва. Няма значение. И има ability да я тапна, да дам на мен и на някой друг опонент по една карта. Чувам в края на хода, ще изтегля карта от монарх, ще пасна. Тапвам, теглям. Като гледам короната през всички ще мине. Тапна тази земя, която ще ми позволи да ская на едно. Ставям отгоре. Значи минавам към комбат. Атакувам за короната. Оправдано. Да. И в края на хода ще тегля карта. Да. Добре. Аз съм на ход. Вие ли са, ама? Лили Иванова не написа. Тя имаше концерт петъка. Лили Иванова! Не ми говори за Лили Иванова. Сещам се за съквартиранта ми, дето бластва в 3 часа Лили Иванова има държи буден. Тя е на 85 по токчета и 2 часа на концерт пей. Заслужава уважение. Тя е велика царица, само това да кажа. Тя е по-велика царица от Маркеса. Така, аз ще премина към комбат. Не, чакай. Тапалката си, имаш мана. Айде да нападнеш нещо на World Shaper. Влизам към комбат, дами и господа. Той се смее по незнайни причини. Чакай. Късмет. Най-забавната част ще бъде отрязана. Това е много тъжно. Трябва да има на работа. Край на Всеки където е объркал той да си. Той да се Да. Ужас. Почвай. Край на рекламата. Преминавам към комбат. Да. Нещо. Да. World Shaper, моя свето... Не знам. Това пич ще нападне по тебе. Да, за 3 демидж. Колко не очаквам. Чакай малко, стой! Когато декорира атака, аз мога да мина на 3 карти. Много интересно ми мога. И освен това, за една неутрална и една зелена, ще играя Trash the Town. Плащам първо зеленото и после за третия ефект, който искам да използвам неутралното. Когато... Така ли работи? Да, така работи тази карта. Нали, много е става, разбирам да са адвокати. Да, третия ефект е
Target Creature получава, когато набия демидж на плеер, тегля 2 карти. Ще поемете ли този демидж? Да. Добре. Няма флашвате Creature, имате Open Mana. Ставам могъщ цар, получавам си короната. Ти честито. И ще тегля 2 карти. Така, моят втори мейн фейс ще... Ще играя на земя. И за 2 ще играя най-могъщата карта в Magic the Gathering. Sakura Travel. Класика. На испански. С много по-зре. Мисля да премина към End Step. Моята могъща корона ще ми тегли карта. Добре. Да, ти гледа, бе. Untap. Upkeep. Ефект на кралицата. Началото на upkeep-а. Ако противник е монарха, аз създавам 1/1 Black Assassin Creature токен. С Dead Touch и Haste. Къде тази кралица рекрутва братята? Ето го един Хасасин. Няма нужда да кътваме, само има едно нещо, дето забравих да направя. Какво? Да. Окей. Да. Той влиза тапнат. Нали? Все още е жив стакса. Стакса. Хората да гледат за първи път, че си мисля, че Да. в Magic влизат тапнати работи за митей. Тегля карта. Добре. Искам да премина директно към комбат и да си върна коронката. Чакай. Обявявам с кралицата атака. Тя е indestructible от ефекта на генерала. Подозирам, че има някаква любовна връзка тук в предисторията. Малко извратено ми се струва, като гледам картинката. Обаче... Царицата страда непобедима само заради мъжа. Тук има нещо много... Той е генерала. Генерала, да. Той не е просто мъж. Обявявам атака. Теб 3-3 Dead Touch Haste. Не мисля да блокирам. Окей, взимаш 3 командирски демидж. Да ползваме тук опцията, че съм... Как се Ти отбелязва? си синя, тъй че 1, 2, 3. Окей. Не знам, не мисля, че... Нека да има. Нека да има, да. Добре, вземаш демиджа, ставам монарха. Короня съм бил. Данкишен. Main 2 или Second Main Phase. Ще играя за 4 мана. Имаме една двойна земя и 2 единични. Кардур. Дунскорч. Влиза тапнат и го обяснявам. Легендарен кричър, демон, безърка. Когато Кардур влезе на полето, до края на моя next ход, кричерите, които противниците ми контролират, атакуват всеки комбат фейс, ако е възможно, и атакуват играч различен от мен. Когато атакуващ кричър умре, всеки противник губи по едно живот, и аз печеля едно живот. Той влиза тапнат заради птеродактила. Но да знаете, че вашите кричери до края на моя следващ ход ще трябва да атакуват всяка батл фаза и то някой различен от мен. Така запазвам монарха в мен и ще си гарантирам по още една допълнителна карта в края на следващия ми ход. Сега не съм играл земя за ход и имам още една баунс земя в ръката. Ще си взема този Plains и ще изиграя Борос Гаресън. Той влиза тапнат. Връщаме на земя, за да го играя. И с това приключвам своя ход и тъй като съм монарха, тегля една допълнителна карта. На колко си карти? Сега ще ги приберем. 2, 4, 6, 8. Трябва да скартам на карта. Според правилата на играта се налага на такива неща. Скартам. Тегля за ход, антапвам всичко. Мисля да ползвам тап абилитито на Логан, че да не трябва да атаква заради Ейтос. Аз и някой опонент ще теглим по карта. С тебе ще теглим по карта. Коледно ми. Раздавам карти. Теглим по една карта. Теглим по една карта, да. Няма да го дадеш на човека с най-малко карти на нас. Не, май не искам да го давам на човека с гишат командир. Не мислят за хората без Защо се страхуваш толкова много от този динозавър? Ти един от тия командири, дето ако... Май си ходил в изгубения свят. Щом си се измъкнал добре. Отивам в комбат
С Silent Hell Creeper ще атакувам по теб. Колко е? Unblockable е 1 демидже и когато наби демидж ще сложи 2-1-1 каунтера, които заради Hardened Skill ще станат 3-1-1 каунтера. В втория ми main phase аз ще играя една тапната земя и ще си играя командъра. Така. И пасвам ход. Влиза в тапната. Искаш да обясниш също какво прави или? Ще да обясня на другия ход, ама... Да. Нищо не обясня. Добре. Всеки път, когато аз играя карта, някой мой опонент получава карта. Също някой мой кричър получава 1-1 каунтер и получава флайинг до края на хода. Ако направя този ефект 2 пъти, аз получавам 2 карти. Сега за ход. Защо се смееш, Даниел? Ще тапнем този човек да даде хейст на динозавра. Да причима, просто за да не му се налага да атакува. Да. О, интересно. И ще такова по Даниел. Окей. За Още да. след това ще... Защо тагаме в приложението и не знам. Виж, аз му говоря да сложа моя телефон. Аз мога да кръстя, който си искам начин. Валио. Валио. Виж, българският не ми е първия език. Френски, нали? Ами не. Говоря с такова пещерняци. Селски е първия език. Абсолютно. Един Борус Сигнет. Може за едно мана ми позволява да си купя 2 мана. И за 3 ще играя един Cultivate. Ще търся 2 basic земи от тестето. Едната ще влезе тапната, другата ще добавя в ръката. И с това ще се приключа хода. Ще видим май-голям дракон на следващия. Дракон. Аз докато го правиш това, ще използвам гъщия ефект на моя Sakura Tribe Builder. Не го обяснихме преди, обаче аз мога го трибютна. Можеш на френски да го обясня. Това е испански. Добре. Sagrifar е lanciado de la tribu Sakura, busca en tuta biblioteca. Аз казах, че така заказва. Смисъл, una carta di tierra basica, ponesca carta en el campo de batalla, girada o liga barada. Добре. Виж почне видеото, момче. По-добре аз да не теглям моя Sakura Tribe Builder. Ти си учил испанска ли? Ами не, ама латинската азбука я познавам. Доста бързо четеш на латински. Да, аз не го чета бързо, аз просто знам текста на Изус. В очилата да На всеки няма език. такова AI, което Да. е транскрипция. Генерално, моля цепете дека. Аз не Разбира искам се. да тегля земя за ход. Значи, моля цепете на хубаво. Запрете си играя змия за ход. Добре. Плин. Да. Така, тегля за ход. Антапвам всичко. Така, дами и господа, ще играя Exotic Orchard и за 5 мана една черна, една зелена и една червена и още две такава. Може да ги препоръча на испански. 1, 2, 3, 4, Чинко? Чик. Чинко? Не знам, не. Ти звуча нещо друго, нещо много неприлично. За 5 ще си играе командира Дисада Реслес. Тя е царица на всички Люргоев изроди. Когато Люргоев перманент влезе от гроба ми, откъдето и да е, освен Battlefield, връщам този Люргоев перманент директно на полето. И когато набия демидж на плеер, мога да създам един Люргоев токен. Така. Влиза тапното, да? Мамка му, още ли е това на полето? Това се прави хора. Ще кажеш, че има хейст. Ще се оплакваш. Между другото, като го спомена, за две ще играе Lightning Greaves. Яко. Нещо като ги активирам, някой иска да използва. Мисля да ги сложа тези бутушки на моята диса, дава и хейст и шраут. Шраут значи, че никой не може да я таргетва с кард ефекти, включително и аз. Вот е малко по-различно от Hexproof. И така. Длъжен си да атакуваш. Длъжен съм, аз си искам. Така, вие двамата сте тапалтнати. Не по желание. Разбирам. Все пак
Сега напусна по господин Даниел с World Shaper и с Fairy Dream Thief по генерала. Шефа, уоу. Това аз не мога, ама ми се иска. Сега ще милна 3 карти с моят World Shaper. Ще милна... Добре, 2 земи и един ангар. Ангар, докато е в гроба ми, има Mountain. Анжер, много верно. Ярост на български, не знам какво ще да познате. Бързи ярост. Докато имам Mountain на полето, да, на кричарите ми хейст, аз за мое съжаление нямам. Но, по-важното, на Big Damage на 2 плеера, което ще тригърне моята диса да създаде 2 Lurgoev токена. А то не е задължително той да прави демиджа. Не. И те топнати. Малка. Това са карти, те са токени. Те са животни. Виж, Добре. ти нещо има ли картон, само ти ми отговори. Съм направен от картон. Тармгойв, който е с къв ефект. Така, да. Ванилка е, но пауъра му и тъфнеса е равен на всички карт тайпове във всичките ни гробища. Карт тайп ще рече Instant, Sorcery, Creature, тя работи. Да, при мен има артефакт, сорсери и земя. Земя е сорсер при мен. Sorry. Значи има 3 за сега. При мен има Creature, има Instant 5, има много редкия Battle. Значи 6. Кои е пата? Да. Единственото, което ни липсва са Planeswalker и Enchantment. Той го играй да си го служиш сам. Точно така. Така че тези сладори са 6-7. И мисля да пасна. Добре. Оттап. Скъпи монархо, можеш ли да махнеш тази напаст към земите? Сега ще Това видим са- с какво ще ми благослови моите тести. Дами и господа, мисля, че след последните апгрейти, това тести е просто... Сега, играя една земя. Тапвам я, за да играя Soul Ring. Сега, за двете безцветно от Soul Ring, плюс едно бяло от цвета на командира, ще играя един много хубав енчантмент, казва се Ghostly Prison, който казва, че ще си остана монар за много дълго време. Кричерите не могат да ме атакуват, освен ако техният контролер или собственик не плати 2 за всеки кричер, който той контролира, който ме атакува. С други думи, ще ги принудя да се използват ресурсите, само и само да се доберат до монарха. Докато мислиш, аз да не мога ударя, но му фенча. Много добре. Привилегията е си от една страна на нас. Мога да кажа по-здраве на госпожа Рафа. Стига, да. Аз казах, много е добро. Просто се кътва в кадър и виждаш кекшето. Кажеш край на рекламата. Край на рекламата. По-здраве на Доротея Рашкова за Рафенчета. Номерен. Тя отговаряше за днешния кетеринг за снимането. Кетеринга, да. Е осигурен Суря маната. от Doris за Creatives. Един фотокен, да. Добре, продължаваме напред. 1, 2, 3, 2, 5, 1, 6 карти в ръка. Оставам малко мана отворена, за да плаша своите противници. Искам да вляза в комбат. Всички ли сте без блокери? Ти може да се Ще кажеш, виж, ама ние не Мога можем. случайно. В смисъл, да, много случайно всички сме без блокери. Така, с Маркеса, искам да обявявам с Маркеса атака. Ще атакувам също с... Нито един от вас няма блокер. Значи, Кардур по Илиан, Маркеса по Севла и генерала по теб. За да разпределим любовта. Съм много обичан. И си служи и 3 командирски. Още. Един Чакай ден, малко. един ден ще умреш от Queen Marquez.
Само още... Че, Кой това? 15. Да. Още 5 атаки. Да. Може да бусни с нещо. Така, в края на хода, тегляне на карта, защото съм все още монарха и приключвам. Сега се на 7 тебе. Да. По-добре да мога ги играеш сега как. Тегля за Се ход. притесняй, за оставих отворена малко. Ще играя един принц за 3 мана. Ще играя Ришкар. Като влезе, слага 2-1-1 каунтера на 2 кричера и кричерите ми с каунтери могат да се тапват за зелена мана. Като влезе тапнат. Влизат. Обаче се слага вместо по един каунтер, слага по 2 заради Hardened Scales. И на каст, това ще тригане командира ми, ти ще изтеглиш карта, аз ще сложа на този кричер 2 каунтера заради Hardened Scales и ще му дам флайинг до края на хода. След което за едно зелена мана ще тапна Silent Hill Creeper да играя Pick Your Poison. Ще избера всеки опонент да сакрафайсне един артефакт. Мамко. При което командъра ми ще получи още 2 каунтера, ще получиш още една карта и аз ще изтегля 2, тъй като съм дал 2 карти. Аз саквам единствено си артефакт. Аз саквам единствено. То всеки има по един, да. Тази игра не е писано Soul Ring да остане на полето. След което отивам в Combat. Тебе не мога да атакувам, защото няма да те атакувам. Имаш? Имам. Вземи монарха. Дали имаш флайер? Дали се струва двете мана да платиш? Ще изтеглиш карта и после ще трябва да я дискарднеш. Не, смисъл, аз мога да си играя нещата. Ти ще влезе по тебе за Vigilance за 4. 4, Ти ще влезе по тебе за 7 Commander Damage. Голям зайк. Поздрави на Зайко Жила. Днеска много шадаути. Днеска много поздрави сега, да. Опа, как се намалят? Не, тежко, на 8. Така, в Main Phase 2. Много бонус от тия. Чакай, да ги махна. В Main Phase 2 аз ще тапна 3. Ще беше на 30 тук. Да, защото имам каунтер, за да играм мана Gorger Hydra. На каст, това ще даде на тебе една карта. Благодаря. И ще сложи 2 каунтера върху... Тук аз съм плюс 6. Не си. Ще аз сменя заречето. Ще пасна ход. Всеки път, когато някой играе карта, мана Gorger Hydra ще получава по 2-1-1 каунтера. Заради Hardened Scale стават 2. Имаш едно опън, нали? Да, имам 2. Това е моят статни за грин. Да, тапвам. Тега за ход. Ще играя за дня за ход. Още една D20. За 2. Ще играя Кинсигн. Това ще е 2 каунтера. Това е всеки път като късен спел. Някой като късен спел, да. Сега е 3-3, нали? Да. Предложение имам към хората с отворена мана. Да. Аха. Не ми закачате командира. Аз не ви закачам Бога. Ти значи ли, че свингваш натам? Да. Батко. Не. С теб не разговарям в момента с... Виж, Ви се познаваме от предишните епизоди. Чакай, в Turnordr ти какво можеш да кажеш? Turn Order. Аз мисля, че факта, че се държиш по този начин, влиза в неговия уинкон, който е да има предателства. Няма проблем. Виж, имам бордлайф. Ще го играя, ако Тебе ме не помня, аз съм депутат. Ще го играя бордлайф, ако Виж, ти предлагаш някакъв срок за коалицията. Предлагам този ход да не ви закачам Бога. Този ход. Атакувам по него. Ви този ход не ми закачате командир. Единствено и само за този ход съм съгласен. Този ход, да. Става. Май аз съм съгласен. Знаеш ли? И аз съм съгласен. Значи тапаме... ще съжаляваш. Каствам си командира. Гишата се на самата. Той е... Има Vigilance Trample His, т.е. не се тапва. Може да тук в хода, който е каства. казал.
и когато направи комбат демидж на друг играч, ревювам толкова карти от библиотеката и всички динозаври, които покажа, ще влязат на полето. Другите отиват отдолу. Ще мина към комбат. Гишът ще атакува по... Само да ти кажа, навали. това лошо държание ще бъде възнаградено с 7 земи. Заповядайте. Кинджер нямаш флага, нали? Аз? Да, ще атакува по тебе за 2. Окей. Получаваш 7 Получи. демидж и тригър ефект да ревилнем. Всяко ревилнем 7 земи ще има тъпа. Така имаме 1, 2, Ай, стига, какво? 4, 5 Аз виня, между другото. И какво влизат на полето сега? Така, те влизат едновременно на полето. Това са, казваме им имената, да мога да ги видиш после. Датараск, Вердан Сън Саватар, това е Годзила. Никой не това съм е чул. Идаро Wandering Monster, Полираптор и Raging Sword Tooth. Те чай, какво се случва? Тарас не можеше да бъде Тараск щупен или нещо има такова. хейст и Ward Ward 10, 10. ако е каснат. Само че той не е окей. каснат, Аха. тъй че само като атакува се сбива с кричер на играча, по който атакува. Той ще го кажа последно, защото прави най-много. Годзилата има трампъл и хейст и има ефект, ако е сайкълната, т.е. който е изкарната от ръката. Полираптор има Rage, т.е. когато получи демидж, създава токен, който е негово копие. Raging Sword Tooth има трампъл и като влезе на полето, прави едно демидж на всички останали кричери на полето. В момента всички останали кричери получават по едно демидж, така? Ще кажем за него Което и се engage. първо е да направи. Добре. Моя се номира, защото има само Те, едно. които са с едно Само тесто, ка- всичко е Жалко. Сделката ми беше само за командиран, тъй че, Да. скъпи Да. приятели, моля, Полираптор, когато получи едно демидж, ще се създаде копие, което е също. И Вердан Сън Аватар казва, че когато той или друг кричер влезе на полето, получава живот, колкото е тъпнеса на този кричер. Тоест той ще види всички тези кричери, които влизат в момента на полето и ще получа 25-33 живот. Команд Damage бързо се превърна в Линкона. той не е получавал никакви освен от тебе, да. Да. Става на Виж. 56. Това, че го пуснахме, не е толкова лошо, защото в момента той е the biggest threat on the table. Да, мисля, че има, Значи, вече има коалиция. Съгласявайки се, имаме тройна коалиция. Дори без той да иска да се съгласява, той е длъжен да напада на това. Нямам повече мана, така че се... Много добре, господин Вайло. Окей. Много интересен. Чакай вече бордвайпа. За жалост не е бордвайпа, не работи също твоя борд. Бордвайпа на всички борди. Нямат защити в момента. Нямат. Нямат защити. Ама Са май... пазари, що бях сме. Беше каза се стратегия, блафиране и приказки. И прика. Момчета, имам ремувал на тези две работи, обаче той ще махне целия борд. Имам отделно един ремувал спел. Имам един ремувал спел на едно от тези пичове. Ще не мисля, че като найде. Да. Направи нещо друго. Мога да милна 3 с Lord Shaper, като нападна и да видя какво ще милна, ама не мисля, че има нещо, което много ще ме спаси. Да го запазя, защото е инстант и да чакам вашите ходове. Най-добре, защото в момента ни... И докато си говорите, Ето това влиза в кадър, в смисъл. Част от отговорката е. Това, че е станал от масата, значи... не участвам в тия били. Той е толкова сахет, че не го е бе. Да. Не, аз го викам като сигнал, че се отказва от играта. Той получава жизнени точки. Да. Мафинчето се струва. Момчета, да спазя ремува от вашите ходове. Да, бе, смисъл, Да, това борд запазва. клер не прави нищо срещу него. Именно, Само да. прави после. Да. Добре, в такъв случай. По 4 ден ще му биш нещо такова. Да, имам един бордлайф за 4 демидж на всичко. Как не се Това не струва. прави нищо. Нали? Полираптор е. Да. Така.
Трябва да запазя това. Ще кажа и сега край на рекламата. Но това не казах началото. Добре, край на рекламата. Ще премина към комбат. И World Shaper ще нападне по Иран. Като нападне, милвам 3 карта. Ударих един Graveshifter. Така, понеже Graveshifter е Changeling, той се бори за всеки Creature Type, включително и Lurgoyf Creature Type, което тригърва Диса, да го сложи на полето веднага. Той, когато влезе на Battlefield, стига, когато той влезе на Battlefield, може да си върна един Creature от гроба в ръката. Мисля да си върна... Мисля да върна най-могъщата карта в Magic the Gathering, испански и Sakura Tribe Elder. И сега, ще декларирате ли блокер на World Shaper? Няма си върниш Circle, ще върниш Sakura Tribe Elder. Да. Аз мисля, че Circle ще на тях пречи повече отколко на теб. В момента, Да. Ще блокирам с токена на Полератор. Само сигурен си. Защо Полератор има токен? Защото това му направи едно димчо. И му тригърва ефекта. World Shaper като умре мога да върна всяка една земя от гроба ми на полето тапната. Колко земи можеш? Ами, нека ги преброим. 1, 2, 3, 4. Като едната е двойна и ще мога да си върна още една земя и да си игра за ход. Той ти мила всеки ход. Върни се земите. Ще го блокира. Добре, World Shaper ще умре. Токена като получи демидж, ще направи копия. Фак. Който ще... също... Абе ти Рич имаш ли? Рич имаш ли? Или Fire. Дали мога да нямам нищо. Ще умрем сега. Аз взех 7 команда. Да. 8 даже. Не 8, просто не знам как да махна минус и го оставихме на 8. Значи е на 7? Да. Окей. Грустурф като влезе, ще си върна ето тая земичка в ръката. Ще получа 5 живот, които явно няма значение. Ще играя за 2. Що не се остави това? Един тап на Sakura Tribe Elder. Окей. Ти кастваш, аз ще ги на каунтери. И... трябва да пазя 2, няма лошо да си видя опциите. Да, за едно мана ще играя Ignoble Hierarch. Ти кастваш. Да. Може да се тапне за едно мана черна-червена зелена, няма никакво значение. И... дами и господа, мисля, че това е от мен. Окей, дроу. Ча фид на дека с ансарите е още повече ансари. Тапвам Логан в началото на ходите, да ти дам една карта. И аз ще взема една карта. Добре. Играя на земя. За 2 черно и 1 червено ще играя Vampire Nightwalk. Влиза тапнат. Flying, Dead Touch, Lightning. Интересно. Сега за... Ти е трябва да влезе тапнат. Какво правим следващия ход? Ясно къде е фокуса. Въпросът е какво мога ли да ти помогна по някакъв начин? Защото аз нямам флайери, нямам възможност в момента да го такова. Какво мога да направя, за да можеш да направиш нокаут? Аз мисля, че имам нокаут. Аз мисля, че той сам ще се справи. Да. Добре. Услугата дет мога ме направиш да го ритнеш под масата. Моя милост! Да, услуга и аз мога тя направя. Мога и двамата да ги... Така. Ами, виж, няма да ритам на никъде, защото ми трябват блокери. Аз метафорично. Да. Сега няма нужда да правите сделка. Да, няма нужда, не правим сделка. Приключвам.
И се надявам. На колко си карти това е сега? всичко необходимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и тегля в края на хода заради монарха 10-та. И в края на хода също ще играя на Instant Speed, Да. Slip Out the Back, като се таргет на командъра. Давам му едно каунтър, които ще са на 2 каунтъра. И до края на хода, до началото на моя ход го няма на полето. Обаче на каст той ще се тръгне, ще получи още 2 каунтъра от неговия ефект и ще даде още една карта. Което ти ще трябва да скарнеш в края на хода. Да. Пазах го цяла игра, още от опенера, като ансър на Гишат. И ти дойде с тази оферта. И какво да кажа? Те. Трябва да ви дискарт на 4 карти. Съм тапвам всичко. Аз каснах, то това пак се обе. Ще има 10 каунтър. Сложи за вампира му каунтър. Ай, не. Аз не успя. Да, окей. Да знам, главата ми не зачита това вампир за важен. Тегля за ход. Да, говорим. Да, слушам те. Няма какво говорим. Кажи си последните думи. Ще ги запишем на почата ти. Може по всяко време мога да ме убиш. Остави ме един ход, аз бия нататък. Дали, това е лоша идея. Не Смисъл, го правим. аз той не сме заплаха. Няма, не искам да го правя наистина. Няма и да се заплахай. Не мисля, че искам да правя сделки с човека с фул динозавърски бой. Виж, Смълих 4 карти. можеш и да си оставиш флага, да не да. атакуваш за 2 демидж. Защо го направя? Тия 2 демиджи се нямаха ли си? Напъна твърде много. Виж. Ще съм стойностен човек. Ще играя за 3 мана. Grasp of Fate. Сега ще даде карта и ще уби. Grasp of Fate, което на всеки един от плеерите маха един non-land permanent, докато самия Grasp of Fate не напусне полето. На каста аз ще имам тригър на командираме и на Mana Gorger Rider. Тя ще получи 2 каунтера. Командираме ще се даде 2 каунтера и ще даде на тебе една карта. Ти ли таргетваш перманентите на противниците? Или те си ги избират? Аз ги таргетвам. При което аз ще таргет на Ghostly Prisoner, твой командър и малката птичка, колкото да не е било релевант, че не си атакувал. Ясно. Това не е справедливо. Ето сега аз на моят ход мога да ги убие двамата и няма с да блокирам. Не бъде толкова сигурен. За 2 мана. Ще игра Selfless Spirit. Ще дам на тебе една карта. Най-накрая получавам нещо от тебе. Ще дам Гадно животно. на Mana Gorger Hydra Flying. На мен ми трябваше 14. Да, то има точно. 15. Да. И ще вляза в комбат. С Mana Gorger Hydra ще атакувам по тебе За колко? за 19 демидж. Flying Trample. С Silent Hell Creeper ще атакувам по тебе. Unblockable е. 4-4, да. С Мама Зайка. Задържа. Да, слушам те. Аз ще ги убия. Аз на моят ход. И аз ще ги убия. На моя ход. Сега ли? Не. Дай му време. Не мога да направя нещо. Не се знае. Ще скроиш по това начин. Не съм съгласен. Няма да вече с колата блокирам. Всичко атакува там. Военно. Без изключение. Как да го формулирам? Рискувам и по двата начина. Ако те оставя да живееш, ще атакуваш с командъра Дори няма да и те на рандом. Няма да По никой. Прекалено голяма Никой. заплаха. По пълна случайност, най-отгоре на тестето ти ще се появи един динозавър Рич
дето ти дава prevention от Commander Damage. Его няма С моя да късмет. атакува команда. Само По да никой? не атакуват. Да. Той има достатъчно. Също и реклама, ако приключваме и сега Да. бързо, ще Да. има време за още един епизод да имаме материал. Ама по принцип не се съглася. Край на Значи рекламата. всичко сочи наса. Виж, аз искам само да кажа. Реклама. Окей. Ще правим ли втори? Ако имате време. Аз съм окей с това. Учиме и се мога Да. Аз... Ама въпреки трябва да Аз го kinda- изиграем. Аз няма да се дам толкова след. Да, плюс че аз kinda не искам да бия третия меро. Не, ти ако можеш би, ама аз мисля, че Да, мога да. да направя неща, нито това, нито Ти видя ли го би. между другото? Какво? Ти може да се сакне на Instant Speed да ми направи Borderline Indestructible. Добре. Сега, край на рекламата. Искам само да кажа, Дани. Мгм. Човек, дето екзалва 5 динозавра с командира си не заслужава да живее. М. Аз сам, това е моят единствен аргумент. Така, продължавам комбата. Мис Bumblefour продължава по те. Значи няма приключваме играта. Обяви атаките. Обявена атаката, да. Добре. С тебе да направим сделка. Не, мисля, че А, не мога. аз само искам да кажа, че забравих да си изтеглям моите две карти. Само давам, но забравих да тегля. Не Да, искам ние да имахме сключвам пауза сделката. за- Най-голямата заплаха с намоста в момента. Сключихме миналата сделка и ти стана най-голямата С него заплаха. как ще се опре. Ще измислим нещо. Ще се оправя. Живота е На добър. мене той ми е малко натаман. Добре. Значи, Това не може да бъде блокирано, нали? То напада Ти по е мен. Flying Trample. А това, което е към мен, Да, Flying Trample. Flying Trample. Добре, ами поред на, ако искаш на часовника да се обявят Да, за блокери, ти Да. си пръв. аз не мога да блокирам. Въпреки, че са на 62 живот. Да. Взимам 14 команда демидж, 15, Пет, което става да. 22 и Автоматично експлодираш. съжирам. Кажи последни думи, преди да събереш камарката. Казах, това виж. Беше за Меган Командирте с Спорт, бе. боса, нали? Полис, а? Командирте с боса. Поне видяхме какво правите след това. Не, да. Показах Йоп. какъв беше За идеята. точно един ход, да. Заповядай флайер. Към него имаш ли атака? Аз ще Към него взема имам тези атака. 4, да, деца на блокабъл. Към мен летят 18 с трампъл, Да. така ли? 19 с Трампъл, да. 19 Да. с трампъл. Сега, във времето, в което аз трябва да обявя блокери, Искаш да махна енчантмента, дето му да... А това крича ли е? Кое? Да, и това нещо. Да ти дай ли застрата? Крича, да. Тежко. И може да се чейни. Да, Да. окей. Ами... Единствено ми Enchantment игра с фейк, като му върне нали, на него. Гости признам. 18 към мен, 19 към тебе. 19. Да. Не съм много съгласен. Да ти кажа честно. Щапа е едно бяло. Добре. Не за да го унищожавам, за да го екзална. Уф. И ти ще получиш, играе Path of Exile за едно бяло, Exile Target Creature, той, който лети към мен, неговия контролер сърчва библиотеката си за една basic земя и я поставя на полето, тапната, после размесва. Влиза тапната. Книгите ви Добре. библиотеката. Ще служа тук. Сега просто трябва да помислим за неговия командир. Командира няма... Чакай, може да имам нещо. Ама зависи, защото той има отворена мана. Между време, дай докато резолваш. Аз ще резолвам моя Анциадо де ла Трибура Сакура. Много е важно. Сеньор. В края на комбата обаче Silent Hell Creeper ще се активира, тъй като последният ефект, който не съм избрал е той да се превърне в копие на някой друг мой кричър. Той ще се превърне в копие на Selfless Spirit. Всичко друго има Legendary, тъй че няма как да го копирам. Тъй че имам два Selfless Spirit, просто един има counter. Които могат да се сакват и твоите кричери геймват Indestructible. До края на хода, да. На Instant Speed мога да правя това. Okay. Шефе, иска да ми цепите дека, защото някой друг да прави. Open мука. Мога сега да мъфинше. Като цяло, да, може цялата кутия да вземеш. Така, мисля да си приключи хода тук. Вие сте, другарио. Сега, и двамата ли имат ефекта да Да. защитят? Okay. Да, и двамата го имате. В endфейза ще играя един Cycling Wand, ето си го върнах за тегля карта. Ще започна хода ми вече.
Тая не мога да я ползвам за мана. Всички тези могат 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тегля за ход. За едно мана. Това е още ли на 6? Не между другото, ама... Да, редно е да се Дай да преборим на ново. Да, трябва, понеже много промени имахме, загубихме един цял играч. Аз нямам неща, дето той няма. Instant, артефакт, creature, land. Имаш ли... Sorcery. Имаш ли Planeswalker или Enchantment? Не. Дали нямаш Enchantment? Нямам нищо, дето той няма. Окей, значи още са си 6-7. За едно... 2, 3, 4... 3, 4, 5 и 6. Ще играя Finality. Това е карта, дето е две карти в една, мога да играя една от двете. Finality дава плюс 2, плюс 2 на Target Creature и след това маха минус 4, минус 4 на всичко на полето. Не след... Играеш ли едната или другата? Не, това Не, виж, играта да. Да, окей. Какво прави? Значи слагам 2-1 каунтъра на един мой кричър. След това всичко губи минус 4, минус 4. Дори и нашите? Да, всичко, абсолютно всичко. Имате ли нещо, господин Пенков? Той респондва първо. Имаш право, да. Аз имам респонс на това, което правиш. Едно черно, играем Malkira Bird и таргетвам Кардур. Тая карта казва, че за 2 живот, който си ви отнех, до края на хода този кричър получава следния ефект. Когато умре, връща се на полето тапнат под мой контрол. Добре, и аз на респонс на цялото това нещо ще изиграя един Selfless Spirit, да си дам на борда Indestructible. Това не ми спасява борда, просто дава на нея до края на хода Indestructible. Да. И на Commander, Miss Bumblefour. Защо? Защото получава каунтър от... Не, остатъка от борда ще умре заради минус 1, минус 1, обаче тя остава на полето, тъй че само тя получава Indestructible. Да, смисъл, защото Indestructible не пази от минус ефектите. Да, ама ако ти атакуваш, тя е Indestructible. Да. Това минус е до края на хода, тъй че не трябва да махам каунтъри. Да, точно така. Окей. Аз моите два каунтера ще ги сложа на единият ми Люрдой. Сега резолвнаха нещата, нали? Да. След като всички кричери умрат, Кардур се връща на полето и казва... Тапнат ли се връща? Връща се тапнат, да. И казва, че отново когато влезе, до края на моя следващ ход, кричерите, които противниците ми контролират, атакуват всеки комбат, ако е възможно, и атакуват играч различен от мен. И когато атакуваш кричер умре, всеки противник губи едно живот и аз печеля едно живот. Ако командир умря, значи трябва да му сметнам таксичката за напред. Да, ти си задължен да атакуваш по мен. Да. Теба вече. Това не е лоша идея по принцип. Да, ние направим са 8-9 и 6-7. Те са с минус-минус. Още е същия ход. Да. Имам въпрос. Да. Пред да обявиш атаките. Да. Имаш ли как? Да махна командира? Не. Това колко атака е в момента? Командираме? Да. Преди това ми в 4-4 или след това? На 15? по принцип. По принцип е на 15. Можеш как да му вземеш едно 15 живота? Това е много интересен въпрос, на който... В смисъл, ако те и двете... Само те ще кажа, колкото повече му вземеш сега, толкова по-лесно ще ми и евентуално може би ще има възможност да го убие. Не, защото той има Indestructible, смисъл на това нещо. Той ще блокира с един със сигурност, тъй че... Те са и древни също заради моя това имам. Чакай малко, да, това имам. Ще блокирам по-големия и ще поема 2 демидж от малкия, нали? Точно така, да. Значи ще поемам 2 и двамата поемаме по едно от Кардур, защото твоя атака умря. Ти генваш едно. Да. Добре. Там май по-последно. Какво? Тригъра на... Не сме между Той никой не е умирал, никой атака не си отвори. Че е първо. Ни само съм. Той само като...
Да. Той е единствен дет ми се. Да, Сега за едно живот. такъв е живота. Какво е нужно? Няма да спаси положението. За 2... 3... Ще играя Тория Молър на китайски. Ще го Шинджибинг. Окей. Като касна спел, той е могъщ китайски цар получава професионално каунтър. Когато any player касне си бил. Да. Да. Това нямаше да го знае, ако че не беше тук. Добре, че го Какво? Да, Когато един плеер касна спел, Получава професионално. а той получава. Да. И е шейпшифтър. И е шейпшифтър, да, това е важното. За Лургоев. Червена версия не е това. Добре. Не съм играл с земя. Мисля да играя Инвредесън Бог. И ще играя моя Evolving... може и сега. Не знам какво да играя, Да, ще играя Evolving Wild, за да си сърчна за земя и ще пасна. Докато е твой ход, искам да помисля. Добре. Стига малко. Да някакво мисля. Пасваш ми ход. Антарка. Окей. Интегра. Имаш много мана. На колко ти командира в момента? Като стата? Да. 15-20. 15-20. Да. Всъщност на твоя ход ще трябва да також по него. Да. Много добре. Не, всъщност то казва, че до края на моята следваш... Да. А ти вече you're не е next. голдна. Значи мога Ти да не си съм голдна, тебе, да. Да. Окей. Колко мана имаш, Дани? 8? Не, сега, отворена. 2. Колко е човека? Много. 7. Окей, генерале, аз казвам сега да го правим командира, защото той със сигурност ще има защита за една от нашите карти, ако трябва двамата да напълним. И аз искам да напъна, обаче Нямаш избор. нямам много вътък. Имаш ли един removal спел? Нямам. Дадохме тегли 20 Си карти. бял човек. Бял дек, извинявам Чакай се. малко. Имам план, но не знам докъде ще мога да стигна. Сега, имам един кричър, който може да атакува. Ти имаш блокер, значи не може да атакува. Ще играя една земя да има за ход. Сега. Protection вече го няма, нали? Да. Няма protection, да. Генерале, Да. искаш ли да пробваш да отидеш в endstep, да теглиш карта, да изтеглиш instant speed removal? Ти много си повярвал, защото Виж, сметни го колко instant removal имаш в дека. Сметни има, колко вярвай. сте деспе. Сметни? Да. Ама, ти ли ще ми помогнеш да тегля? Не, аз с монарха да теглиш. Добре. Аз мисля сега първо да си осигуря блокера. Окей, чакай, не го мисля. Трябва да се... Ще играя Terminate на Дани. Има шанс Дани просто да няма нещо да се защита командира. Ма 7 карти в ръка, ама. Чакай, искаш да му убиш командира? Да. То, какво прави това? Destroy target creature, it can't be regenerated. По принцип я се играят с карта, ама съм забрал. Terminate. Чакай малко. Мен ми трябва неговия командир. Много точно! Много точно! Не бе, той ми трябва за да го убия. Ти имаш някакво, пази го някак се. Добре, няма го играя това. Нямаш Не, не. protection спел, бе. Не, protection за аз- тебе нямам. Значи нямаш нито начин да ремувнем командира. Не, нито да го- действай си. Играй си го. Смисъл, играй си го. Играем го, край на рекламата. Където бяхме? Ти респонс. Май няма респонс. Let's go! Ама се 7 карти, Нямаш, бул, нямаш. 2 мана open, no counter. No counter, no protection, no bitches. Умира, нали? Просто се чуя Много къде да е. добре. Геро. Отлично. Пак No става. muffin, дай му muffin на този момче, няма нищо. Не, след тига. Ще се почека. Добре. Момчета, харесвам. Каснах спел и ще сложа плюс на Добре. Тория Молър. Само че се Играй чуя си да я сложа спокойно. една секунда.
Ако не беше приел сделката, вече можеше да се спечеля. Вече можеш да ядеш мъфен. Да ядеш. Сега Аз съм малко манал в плея, да искам. Нещо. За 2 ще играем Mindstone. За... Късна спел. Много лошо. Не. За 3 черно-бяло и едно от какъвто и да е цвят. Значи казваме черно-бяло и едно от какъвто и да е цвят. За верак Flying Dead Touch Lifelink, ефекта му няма никакво значение. Късна спел. Много лошо. Ти го играеш за статуите? Защото е Flying Dead Touch. Кому е? Сега и да беше нападнал, ще да имам блокера да ти убие командира, той си е протекшън. Така, преминавам в комбат с Кардур. Атакувам по теб. Май нямам блокери. Пасвам в края на хода, ще изтегля на карта. Добре, тегля в началото на моя ход. Натапвам всичко. Ще играя един раунд. Колко сила има това? 5-5. 5 е в момента. Да. Добре. Така, за 3 мана. Чакай ма. По колко получава на каста? Плюс 1. Значи. Не като мулти. Да, твоето получаваше много. Добре. Кажу ли? За 3 мана ще играя Хелга, Skittish Seer, като играя Creature Spell с мана 4 или повече, тегля карта, гейнвам едно живот и давам едно каунтър. Мога да я тапна, да получа мана за кричъри, колкото и е пауър. Обаче сега няма хейс, не мога да я тапна. За 4 ще играя Линор, Autumn Sovereign. Ти не получаваш каунтер? Да, получаваш ли. Това ще играе Хелга, да гена едно живот, да й сложа каунтър, които ще станат 2 каунтъра заради Hardened Skills. Ще изтегля карта. Малко си промага. Имаш 2 мана, нали? Се стига 2 мана да игра един Elvish Mystic, един Benthic Biomancer. Elvish Mystic просто се тапва за мана, Benthic Biomancer, когато му сложа каунтър, ми тегли карта и ми дискарва карта. Моят теория мога става огромен. Когато му слагаш каунтър, тегли карта и дискарва, да. Окей. Тя аз към комбат. В началото на комбат тя дава на нещо каунтър и ако имам 3 кричера с различни пауъри, тегля карта. Това е на 3, това е на 1, 0 са брои за различно, ще ги дам на Хелга, 2 каунтъра заради Hardened Skills. Имам 3 неща с различни, тъй че ще изтегля карта. Мога, че... Да, продължи. И ще пасна ход. Нямам нищо с теб. Много земи. Голямо царство. Тегля за ход. Добре. Аз мислех, че Дани ще наявил да си. Къде нямаш protection, нямаш protection. Да. 3, 4, 5 и още 2. Ще играя Диса. Нещо на сама. Може ли да нямаш, да? Не. Играла нещо? Тя какво ще направи на сама? Нищо. Каквото прави винаги. Ще милваш карта. Ако мил на карти и мил на Лоргоев, тя ще го сложи директно на полето. По-скоро комбат ефект е важен. Това прави много бързо един голям борд. Колко демидж направи, толкова токен направи? Не, колко от плеера поема демидж, толкова токен направи.
Ами нямам нищо аз. Добре, за... Ти като кастваш, той получава ли? Да, получава. Да, е помпил. Добре, много да си идващо. А забравя тук къде бях. Ти имаш ли трампо или нямаш Няма трампо? трампо. То... Да, то си пише, пише си го на картата, да. Трампо, брат. Да. И той е flavor текста, и той е пресеното, и той е change. Държи ме, говорех текста. Колко? 3, 4, 5. Да, това е двойна, затова му отвесния. За... Ето така ще ги направя. Едно зелено и едно черно, ще играя Grizzly Salvage. Милвам горните теб карти на библиотеката. Слагам Creature или Land от тях в ръката, другите се оставят в гроба. И тук получава тук. Да. Така, сега. Pyrogoyf. Pyrogoyf ще влезе директно на полето заради диса. Grizzly Salvage, по принцип няма кричъри тук, но Grist the Hunger Tide е специален командир, който се брои за кричър, когато не е на Battlefield. И мога да го добавя с Grizzly Salvage в ръката ми. Другото си остава в гроба. А сега за Pyrogoyf. Pyrogoyf има класик Goyf ability-то, Power му и Toughness са базирани на картите в гроба. И когато той или друг Goyf влязат на полето, той бие демидж на който да е таргет, колкото е пауъра на този Goyf. Не сме сложили enchantment случайно пак в гробищата. Не. Да, значи си е 6-7 и ще набива 6 демидж където и да е. Аз се предлагам, а дойде са помпи. Това, Леонора? Ето е много по... Хилга дава мана. Той е обаче е 7, нали? 7 е, да. Ако не си беше връщал Planeswalker, ще вземаш още едно. 7, да. По принцип си прав. Така си го искам. Това не е проблем. Ще набием... Има как да вкара ченджа. В момента, защото ти видя реката. Имаш право. Обаче искам ли да направя това? Но то трябва да го направиш преди... Не, мога. Сега се активира Pyrogoyf. Добре. Мога да чейна нещо, да. Много добре, да. Освободил му enchantment. Искам ли... С тия коледни духове, дето приказват в ушенцето. Да. Ангели и демони. За... Напани! Да, добре, за едно ще играя Nature's Claim. Таргетвам артефакт и enchantment, унищожавам го, контролирам, получава 4 И артефакт и enchantment. Не, Не, аз мисля, че не искам да му давам fucking приза на брат. Ако убия това се връща при него. Да, не искам да правя това. Hard pass. Да, вече имаме enchantment, Pyrogoyf и гофете стават 7-8. Маркирай го на 7 и тук още едно, нали? Не, това си. Защото играта да касва. Каснах 12, така ли? Да. Pyrogoyf. Той е на респонс на тригъра на Pyrogoyf. Да. То таргетва всъщност, те че таргет на живочката. Тя ще умре. Добре. Може да изиграеш още 3 карти. Какво значи това? Да си го напомня до 15. Какво? Чакай малко, аз имам 15 живота. Какво намеквате? Какъв намек правите в момента? Мисля, защо да ни пропусне случайно. Трябва да го напомня. Виж, аз ти мога да напомня. Скъпо приятеле, отиваме към комбат. Да го направя. Аз мога да твоето инстант ли? Да. Правим го. Ториан Молар. Виж, ти не ли Сорен? Диса. Той бе? Да. С кого убива? Васен ли убива тук? Ще убива ретенци. Айде бе, батко! Пускай ме да си учил. И Диса... Този влиза сега, брат. Аз имам ярост. Чакай малко. Който дава хейст на всички мои кричари. Искаш нещо преди да влезем? Да клея. Не, Жули. Значи ние и Ториан Молар ще нападнат по тебе. По мен? Да. Сериозно? Да.
Пирогоев и Тармогоев ще нападнат по Дани. Блокирам ти командира. Тъмът детъж ли? Да. Окей, това не напада. А, Извинявам се, чайвам. Чай, помисли си пак. Нека помислям И лев. дълбоко, защото това могъщ цар не го очаква. Аз ще да убия. Не. Ще Трябва рак. трябваше да го вижда. Си беше плен. Не, как сега си към него мога да нападаш? Очисти му малко борда. По принцип, Дани, чуя се наистина, ако нападна по тебе и просто го убия с Пирогоев това. Не е по-добре. Кино! Какво ми трябва този борд? Всичките 4 по теб, Дани. В блок на двете най-големи. Тариан Мора това и и Лекс да Пирогоев. провериш, да. Да. Да видиш телефоните различни. Ще получиш Това е време да мине друг път, всеки спираме малко. 5-6 и 7-8. Ти го са сприли да. Значи 12, нали да. М. Ще създам един токен с Диса. 2 часа. Добре. Какво правиш токен? Да. Добре. И този токен ще набия 7 демидж някъде, ще убия... Защо? Когато ново нещо влезе... Когато Пирогоев влезе, да. Ще Ама набием демидж на... той Пирогоев не влиза. Пирогоев Не, или не. друг Гоев, да. Гоев. Да, Окей. токена на Диса и ще набием това вампир. Какво? Демидж ли му прави или му дава минус Демидж. камък? Демидж му прави, да. 7 демидж общо. Седем демидж. На колко е Тариан Мора? 12-12. Ти може да убиш? Ако го напомпиш на 15, Не, го убивам виж, на виж, момента. виж, виж. Играча, Виж. не е това. Виж, ти го оставяш да живее, ако имаш как да го спасиш. Да. И какво? Ти ще го направи това на 13. Как ще Кой, го защото това има флайнг. Как ще го направи на 13? Защото ти ще каснеш спелка. Аз каснеш, сега ще ще го става. направи на 13, така? Да, атакуваш с това за 2 и остава на 13. А той няма флайер. Той няма флайг, да. Има малко малък. Може го. Корешиш. Добре. Ма само трябва да имаш начин да го трябва спасиш ти, да. Пася. Да. Чакай малко. Виж, искам само да кажа, че трябва да мислиш за господин Даниел. Той не мисля, че може да заеди. Той няма хейстер 38, много трудно ще ме вземе от раз. Виж, ще играя тогава червено и бяло. Ме трябва. О, аз нямам май червено. Не, ти имаш бяло. Малкъм, да. Его едно бяло. Его едно червено, едно черно флотинг за борс чар. За да го направим дестрактабъл. До края на хода или съдам със сега? Дестан. Дестан, ужас. Добре. И сега отива на 13, нали? Да. Добре. Аз друго нямам какво. Ами, мейн 2 за... Не съм играл за него. Ще му дава... Ще играя Bloodbound Creek. Те на всичките промените, да. Всъщност, вместо тази... Ще играя на тапната земя. За 3. Ще играя Грист. The Hunger Tide. Така. Може би за плюс 1 да милна една карта и да създам едно Black Insect. И да го продължавам това всеки път като милна инсект. Минус 2 му, което мисля да ползвам. Ще сакна Creature и ще дестроя на таргет Creature или Planeswalker. Ще сакна Taurian Mauler. Защото имам лошото предчувствие, че ще направиш нещо. Това вече аз създадех работа. И мисля да махна това вампир. Той има ли нещо? Е това нещо. И това е, дами и господа от мен. Обръкаха се нещата. Добре. Когато си сакнеш собствения кричър и ти спечели играта. Тегля. Да. Плащам едно.
Изсъквам Mindstone за изтеглена карта. За черно. Но кафе да ме прави. Бяло. Предполагам, че нямаш работа, нали? Черно, бяло и едно от какъвто и да е цвят. Каствам камбал. Когато противник касне non-creature spell, този противник губи 2 живота и аз получавам 2 живота. Non-creature spell? Да. Ой, куче. Така. Ще ползвам това за 2 за Arcane Signet. Сега в края пасвам хода и в края на хода тегля една карта. Не искаш да нападнеш с флайера по Planeswalker? Не. Не? Добре. Не, трябва да блокер. Добре. Аз съм тапвам, тегля за ход. Можеш ли да ребилднеш за трети път, Дани? Много се досадна. Но по-скоро ти. Ти не си ял никакъв ремувал. Това е така, да. Мгм. Ами чакам, бе. С нетърпение чакам да ми играете ремували. За 6 ще си игра командъра. След което ще игра Omen Port Vigilante. Ако съм направил престъпление този ход, има Double Strike. Ти ще изтеглиш карта и ще сложа един каунтер на нея. И ще игра Rampant Growth, да си извадя една basic земя от дека. Ще дам каунтер на нея още един. Губиш 2 животи, аз печеля. Всички ли са? That player, окей. Да, плеер. Да. И ти теглиш още една. И аз тегля 2. Ще паса. Аз ще сега си натапвам земите. Само да видя пак това. Има Double Strike, докато си направил краем. Таргет. Това защо е keyword? Добре, чай. Да, трябва ти да го направиш, окей. Тегля за ход. Мисля да сложа +1/+1 на грист, да създам един инсект и на... увеличавам loyalty каунтера. Ти не си инсект. Болечка, моля. И ще имаме една карта. Земя, красота. За 1, 2, 3. Ще играя Fairy Dream Thief от гроба. Може Пак да се... кастване ли в момента? Не. Екзайла са, тегля карта и губя на живот. Добре. Красота. За 3 ще касна Селвала, Heart of the Wilds. Когато друг кричър влезе на полето, ако този кричър има най-високия пауър на целия Battlefield, контролера му тегли карта. Също така мога за едно зелено да тапна Селвала и да си добавя мана, колкото е най-големият пауър на полето. Понеже аз още имам ярост в гроба, мога да я тапна този ход. Да, това вече го тапнах. Ще платя едно зелено и ще получа 7 мана. С 2 от тези 7 мана ще играя Tornvolt Forager. Той има 3 тап ефекта, но този дето сега ще използвам, най-важния.
може да се тапни и да платя 4 мана, за да ми срещне скорал от дека. Така, аз стана 5 мана, след селвалата, ще тапна това, защото има хейст и оставам на 1 мана. А това също трябва да го тапнеш. Да, правилно. Толкова големи плееве, че са тресе масата. Ще срещнем катерица. Флотинг маната изчезна. Не, остава се. Оставя се, да. Защото той не плаща ли се? Плаща... Плаща 4 за ефекта. И 2, да. Има едно. Едно. Да. Да. Има едно. Какви са ми опциите? Ще взема един Realm Walker. Той е Changeling и се бори за всички Creature Type, така че е катерица. За 1, 2, 3 ще играя този Realm Walker. Когато влезе на полето, декларвам Monster Type, Creature Type. Мога да играя този Creature Type от горната... Ако горната карта на тестето ми е този Creature Type, мога да я играя за коста си. Ще кажа Lurgoyf. И също така ми позволява постоянно да гледам най-горната карта на тестето ми. Така. Преминаваме към комбат. Double Strike, би ли ми припомнил как работи, Дани? Толкова няма. Няма ли? Защо? Той ако направи крайм, получава да налите. Ти си престъпник, ти винаги крайм, значи да винаги правиш престъпления. Добре, се тая така. Някак си на тебе ти се измък. На тебе ти пустила. Нямам трампъл, за жалост. Ти имаш общо 5 пауър, тъй че мога свободно да... Нали? Да. Мога свободно да нападна с диса. И... Ето тези трите ще нападнат по генерала. Те скъпават. 7-8 са всичките. 7-8 са всичките. Да. А това кога би и демидж? Когато то влезе на полето? Чакай малко. Мисля всъщност дали си пригоден да нападаш, защото ти още имаш това. Там с това. Пирогов ще я подали. Да, значи 2-7-8 по тебе, 5-6-7-8 по Дани. Той остана само с 2 блокера. Ти ще оцелиш, да? Mm-hmm. Да. Mm-hmm. Добре. Аз поемам. Ти поемам. 16 демидж. Аз съм на 40. Добре. Ти ще му самани крича и ще наби демидж. Да, ще създам токен. Когато набия демидж на плеер, Дисъс ще създаде токен и Пирогов ще наби демидж. Значи един вид съм задължен да ги блокирам. Демиджа може да отиде аз където си поискам. Как не? Пак ще се загубиш. Да. Част от Богда. И ако създавам... Как те ще отиде където ти, аз ги блокирам, не мога Не, да отиде където. той ако си самани кричера, и ти пак ще наби демидж. Да. И вече демиджа е 7-8. И също така, като създам токена, той ще е с най-големия пауър и ще тегля с Селвала 2 пъти, ако направя 2 токена. Ако направя един, ще тегля една, нали? Ако не направя никой, няма тегля нищо. Я ще фулбухна. И двамата. Ете. Добре. Само ти ще уме. Да. Неговите оцеляват. Ами, какво направя? Някой атакинг кричер умря ли? Ако ти убиеш, иначе не. Ще блокирам... С кой с боболечката? Искаме да блока. Направи демидж, нали ще имаш блока? Не го сметнах. Ще блокирам. Много връщай вече, няма. Ще блокирам и двата. И двамата. Едното има дета, че умре. Да. Ти имаш лайфлинг. Да, има лайфлинг за 2. Да. Добре, значи няма да създам
Никакви токени за жалост. Той можеше и по-добре да го направя. Преди май да. Да. Те ще напъна малко повече. Това пламена дека не се е променил. Не се напасна. Ако имаш много инстанти, си пази мана. Аз ще дам карти. Тигри. На мен ли? Да, ако имаш много инстанти в дека, пази мана. Също. Абе, нека да не. Вземам... Не вземам монарха, ти си навидим, че малко да е много тъп. Караме на тапната земя. Има скрай. Ще погледна най-горната карта. Искам да я пратя отдолу. Черно, червено и бяло. Искам да играя Painful Truths. Тегля хикс карти, къде губя хикс живот, където хикс е броя на цветовете, които съм използвал за късна Painful Truths. Това са 3 цвята, черно, червено и бяло. Теглиш 3, губиш 3. Да. Окей. Добре. За 7 мана имам. Черно, бяло. Всичко вкарвам. Тук има 2 и 2, 4, 2, 6 и още едно, което имам става 7. Вкарвам Teysa Envoy of Ghosts, Vigilance и Protection from Creatures. Когато някакъв кричър ми прави демидж, унищожавам този кричър и създавам едно White and Black Spirit Creature Token с Flying. Криста. Защо 9? Какво 9? 7 ли пъти? 7, Мога ли? Чуть 9. Нямам повече мана. Колко е ти в ръка? 0, 2, 3, 4, 5, 6, 7 карти в ръка. Ще пасна на ход, тегля в края на хода, защото съм все още монарха и трябва да дискартна една карта. Ще дискартна. Така. Стегля за ход. Где се вземе? Корли вземе. Пак е нещо. Ход ще е много странен. Ама ще започна с Conglaive Mentor за 2. На каст, без бомба в който ще се активира, ще си даде флайнг, ще си даде каунтър и ще изтеглиш карта. Когато сложа едно каунтър на нещо, слагам още един, като умре получавам живот колкото му е пауъра. Тъй като тя се активира на каст да си даде каунтър, няма да... Имаш удвоението. Да, няма да имам удвоението. След това за 3 мана ще играя Evolution Witness. Когато каунтър е сложен на него, си връщам перманент отгоре в ръката. И тя ще сложи 2 каунтъра. Ти ще получиш карта и аз тегля 2 вече. Само на него ще даваш карти. Че нещо много важно. Вече е гена живот. Повече към да направя тега. За 3. Ще е Кудзил. Не може да каствате спелове на мой ход. На каст тя ще даде на него един каунтър, т.е. 2 каунтъра, ще получиш карта и той ще стриране да ми вземе перманент отгоре в ръката. Ще взема Hardened Scales. След което ще касна Hardened Scales за 1. Мисля, че мога да си оправя маната да имам почти гри. За едно ще касна Hardened Scales. Тя ще получи още 2 каунтъра. Губиш 2 живота вече. Защо търсиш седмица, Назар? Не. Търсих си шестица. Имам ще ги малко. Ще го убиш ли? Мисля, че мога. Не, чакай. Обещавам ти премиум сделка. За 3 мана, последната ми мана,
ще касна Mutational Advantage. Всичките им перманенти с каунтери получават Hexproof до края на хода, не могат да поемат демидж и пролиферейтвам. Тя ще гейне още 3 каунтера на каст. Ще стигне до 10. Ще получиш една карта. Накрая се сети за мен. И от пролиферейта ще получи още 3. Ще отиде на 14 флайнг. Стой. Чакай. Тям в комбат. Не. Стой. Чакай. Ще си гледам топа на дека с Realmwalker. Добре, изменя. Ти не мога Ти не мога да каснеш без това. И аз не мога. Стой. След което аз няма да я обърна настрани. Не, защото няма такова, защото има Vigilance. Такова по тебе. Не, стой. Виж. Много правилно. Ще помогна. Не, ще помогна. С какво съм заслужил? Моля да обичи го. Готов ли си? Готов съм, да. Ти ще ми изтегли една карта. Айде параграф 6 се направим, да. Написнете на мен едно. Моля ви. Даваш ли ми ход? Давам ти ход, давай. Напъни. Напъни! 7 живот. Ако ми сработи матча, ще бъде епик. Така, нямаш мана. Нямам мана. Много добре. Защо нямаш мана? Сега. Виж, Изядох ще играя на X7 ремувала от тебе. Играя кейса в Просто Кърл с беше мана. много напред. Добре. Аз се радвам, за първи път съм тук, радвам съм, че съм последно място. Благодаря, шеф. Сега ще играя Много правилно. Не съм съгласен обаче. бяло. Бяло, черно и едно от какъвто и да е цвят, тъй като гледам тук са таман такива. Бяло, черно и едно от какъвто и да е цвят. Бяло, какъвто и да е и едно черно. За Anguished Unmaking, или сцената, в която Сорин убива дъщеря си, за да е екзайлна Куцил. Куцил? Да. И губя 3 живот. Да. Що няма мазая? Сега. Let him cook. Моля да не се изгаре сам. Колко други крича имаш малко. Тези двете не са в него. Той сега ми даде две червени. То Anguished Unmaking го бях снайпнал по едно време, докато ти си билдваше борда през цялото време. Аз го гласях за тебе. Те и не го нагласи. Брат, броя ли колко от карти му даде на генерала през цялата игра? Аз съм контрол да и там да се. Да, като цяло. Това е най-малката ми заплаха. Дадох му една повече отколко трябваше и беше някакъв ман. Вярвам го това. Сега е пак най-малката заплаха за тебе и най-голямата заплаха. Можеш как някак? Поне тегли това, бе, какво не... Пасвам. Пасваш? Да. Буф. Край на хода чай. На 1, 2, 3, 4, 6, 8, 9. Тегля в края на хода и ще дискартна 2 карти. Даже 3. Чакай да ги наглася. 3 карти. Untap, хъпки и пети. Вас в Untap мога ли играе инстанти? Можеш? Ама моля ли преди той да е антапнал? Не. Окей, антапваш и ще играя за черно, червено от тук и едно от какъвто и да е цвят. Делириум. На твой ход мога да го играя само. Тапвам таргет кричър, който контролираш и той ти прави демидж колкото е силен. Зайо Байо има 14. Ние знаехме, че имаш така. И аз изядох морковете. Буквално всеки на масата изведе морковете. Flawless Victory. Да, 40 живот. Да живее кралицата. Да живее Последни думи за екрана. Радвам се, че Даниел спечеля.
Не изпечели. Не спечели, да. Да. Това беше единствената мисия да е тук. Голям Ако не хейт. ме видите никога пак, свършил съм си работа. Благодарим на всички. Кажете, ако имате нещо. Не знам, ти трябваше да е Коледен едишън, ама е повече като Велика. Весел Коледа! Да се надявам, да, ако излезе преди Коледа, да са ви весели празниците и весело посрещане на новата година. Ако излезе преди Коледа, надявам съм се. Циганската Коледа, 6 след януари. Коледа, чиста нова година. Честита 2026-та. Да. Бангова сила, кое е януари месец? Чакайте следващия епизод до година. Друго имаме. Колко значи са? Ако видеото ви е харесало, 40. харесайте видеото, абонирайте се за канала. Посетете сайта на Stratos Games, там може да намерите всякакви артикули свързани с Yu-Gi-Oh, Magic the Gathering и Ако сте в района, елате да играем. на живо. На живо. И може да очаквате още видеа, евентуално. Next year. Ще ви Ай, чао! О, спрятел. Спечелихме! Да, Какво прикажеш ти? Имаш ли протечно? Не. Добре, значи беше честна. А, Скаутска. а. Ужас.